скъпи зрители! Днес фолклорна трапеза ще ви отведе в Лясковското село Козаревец. Селото се намира близо до областния център Велико Търново. В Козаревец ще ви срещнем с представителите на театрална група Парашкев Парашкевов и коледарска група към Народно читалище Земеделец 1899. В рамките на предаването ще видите как в Козаревец ще се приготвя трапезата за бъдни вечер, как се празнува бъдни вечер и как преминава обичая коледуване. Освен това, ще чуете и много разкази, в които нашите събеседници разказват за историята на селището, местните традиции, носиите. Нека да празнуваме заедно, останете с фолклорна трапеза и представителите на село Козаревец. Приемате празниците, бъдни вечер и Коледа. Как ги чувствате? Какво са те за вас и вашето семейство? Празниците са нещо свято. Почитаме ги, тачиме ги, искаме да ги предадем и на младите след нас, което сме чули и запомнили от баби, от дядовци, от комши, от приятели. Защото фолклората и се запазва с предание от едно на друго поколение. Това са много топли, много семейни празници. Ние ги очакваме с нетърпение. Това са дни и вечери, в които се събира цялото семейство, в които можем да споделим всичко, което ни вълнува, да покажем колко сме загрижени един друг, колко се обичаме и вярата в Исус Христос и раждането на нашия Бог обединява и дава една топлота. Така събрани около огнището, ние се чувстваме като едно голямо семейство. За нас това са много светли празници, много важни празници и за тях приготовленията са големи. Почваме отдалеко, че да не е по-леко. От как се помня, в нашето семейство винаги този празник се е чествал много тържествено. Още си върви обичая, както си бил от нашите баби и дядовци. Влязохме вече в съвремието, но ние сме християни и трябва да запазим празниците така, както са били, за да може нашите деца да ги приемат от нас такива, каквито ние им ги предадем. Колко близо са до първообраза обичаите, които днес нашите зрители ще видят? Максимално близко сме се старали да присъздадем всеки един образ, всяко едно движение, наричане, той, което ние сме чули и запомнили от нашите повъзрастни близки и приятели. По-голяма част от нещата, които ще видят нашите зрители днес, като обреди, обичаи и наричания, ние правим към днешна дата в Козаревец. Коледуването е възобновено от 12 години и те коледуват по автентични песни, които намираме в архива на читалището, запазени от читалищните служители до сега. Нашите информатори са основно летописните бележки на старите учители Янко Хаджиилиев, Иван Банков и свещеник Йордан Йовков от преди близо 100 години, разказани в летописните страници на нашата църква Света Параскева, както и възрастни жители на село Козаревец. Стояне, бре! Добро утро, Петко! Добро утро, стояне! Добро утро! Ушета ли? Ушетах. Кво те води къде нас? Абе, то и аз ушетах да ти кажа ли. Пуснах овцете да ги напоя на пекчандери и рекох да мина покрай вас да те питам нещо. Питай, нали знаеш, с Петари до Цареград се стига. Тъй, право е. Абе, ваш Иван миналата година беше станеник, водеше коледарите. Беше. И знаеш, чувам го от тая година, пак ще да коледува. Мисли до вечера да събере ергените, да се поприказват. Анджет,
Зато и сам дошел. Абе, ну, знаешь, я с момче имам. Найден чу. А за кого година стала? Абе, направи 17 поичумяна жетва. Пей, время мой да се заергенува вече. Время, време, ама, но знаешь, ергенуване, ама, ако не е коледувал, не става заергенуване още. Та, рекух си, да се съберат до вечера момчетата у дома, както си моли, да. Нашия да се присрами, да научи песните, нареченията, пък и момчетата да си поприказват, да опитат новото вино, както и ние едно време го правихме. Била, била. А ти нали ти беше станеник на времето? Бях. Има какво да им кажеш, има какво да ги научиш. Е, ще им каже той и някой от тънките работи. Ще им каже на момчетата. Абе, хайди, ти сега си остани със здрави у къщи и по икиндия ще ги чакаме момчетата у дома. Ще кажа на наша Ивана, до вечера да дойдат у вас. Хайди, със здрави. Със здрави, Петко. Хайди. Днес нашият екип е тук в Козареве, за да заснемем филм за Бъдни вечер и Коледа. Нека да уточним за нашите зрители къде се намира Козаревец, колко е голямо. Козаревец е разположен в долината на река Янтра на 18 км от нашата стара столица Велико Търново и на 9 км от нашия общински център град Лясковец. Това е едно село, което е изключително близо до тъй нареченото Триградие, Велико Търново, Горна Оряховица и Лясковец. Населението му е източно православно на 100%. В него живеят около 1000 човека, постоянно населяващи територията. Възникването на село Козаревец е сравнително късно през 18 век. Една от легендите за създаването гласи, че негов основател е заселил се в местността Пастир, който бягал от Геранския бей. Предполага се, че от пастира Козар, при когото става заселването или от многобройните кози, отглеждани в селото, то било наречено Козарево, а по-късно Козаревец. В миналото нашето село се е прочуло и със своя крайпътен хан, за който споменава и професор Иречек в книгата си «Пътуване из България». Не са известни до сега писмени паметници, от които да се разбере кога и как е възникнало село Козаревец на сегашното си място. Останали са обаче предания за неговото заселване, според които то се е местило 4 пъти в местностите Големия кладенец, Селището, Попенец и Разлево. Пазят ли се традициите в Козаревец, освен Бъдни вечер и Коледа, които днес показваме на зрителите? Разбира се, читалищния календар е изключително богат, като голяма част от традиционните празници и инициативи се правят съвместно с културен клуб на пенсионера Здравец и кметство Козаревец. Като започнем още от зимните празници с Бъдни вечер и Коледа, продължаваме с Бабин ден, с Тодоров ден и традиционните конски кошии, с Трифон Зарезан, зарязването на лозата и тъй наречения конкурс за най-добро домашно вино, което правим вече 12 години. Ергенската Вартоломеева сватба е един от тези традиционни празници, тъй наречения Тулум. Това са езически празници, останали в нашата територия от времето преди Христа, традиции, които се пазят, и тази ергенска сватба цели да предизвика смях или да осмеем ергените, за да може те в началото на пролета да встъпят в брак. Продължаваме с пролетните празници, Лазаров ден, Цветница и тъй наречената Ден на кокошата чорба. Това е емблематичен за Козаревец празник, който следващата година предстои неговото 10-то юбилейно издание. Той се очерта като фолклорен и кулинарен, тъй като паралелно с кулинарните инициативи върви и фолклорен маратон. Добър вечер, мале! Добър вечер, дъщи! Де са мая до сега? Чак на Попенец се ходи за вода? О, входих чак на бабина Ганин Геран, че имаше много другарки, че се позаприказвах. А бати ти ди, и той ли по гераните хукна? А, той отиде до селската чешма пред общината. Ще я видя с работа. Ей го и баща ти го няма, трябва рано да вечеряме, да лягаме, че утре рано ще ставаме, Бъдни вечери, много работа ни чака. Добре, мале, добре. Добър вечер! Добър вечер! Е, ушетахте ли? Ушетахте ли? Ушетахме. Е, ам найден къде? Няма го и той хукнал по гераните, моми да гледа. Аз идни сега да ти кажа нещо, че да не ти прималей.
А, его, и найден си иди. Влизай, тачка. Добър вечер. Добър вечер. Добър вечер, синко. Ей го виж, най-дебна, порасти, какъв мъж стана, време му да се задуми вече. Пак но знаеш, момче, което не е коледувало, не може да се ожени. Пак аз съм решил, ако е рекал Господ, до година да го задумим. Била, тати, била. А, не може, малък е, още рано мой. А, не му и рано, не му и рано. И аз на неговите години се заергенувах и на другата година та зима в тебе, че да не те открадне някой. Затой тъс вечер у дома ще додат момчетата, коледарчетата, дето ще са, да се съберат, да си поприказват, нашия да се присрами, да се пристраши, да научи песните, да научи нареченията. Затой гласите се. А най-де не ти вари, наточи един бакър вино от голямото бури. Че скоро ще додат. Ей, на, кучетата се разлаява. Идат момчетата. Народно читалище Земеделец е основано точно преди 120 години. Вие не гостувате в нашата юбилейна година. То е създадено от 53-ма българи, земеделци, които събрани в стаята на старото училище решават да учредят читалище. По името на своето занятие го именуват земеделец. От тогава до днес то не спира да бъде духовно наше малко средище на нашата малка общност. Читалище Земеделец е юридическо лице с нестопанска цел от 1997 година. Негов ръководен орган, както запознати знаят, е неговото общо събрание, читалищно свидетелство, което към днешна дата се председателства от господин Тодор Тодоров. Ежегодно се стремим да работим по различни проекти. От 10 години сме част от глобалното семейство на глобални библиотеки. Ежегодно печелим проекти за книги към Министерство на културата. Благодарение на община Лясковец в лицето на доктор Ивелина Гецова, преди 10 години и по инициатива на тогавашния председател Парашкев Парашкевов, читалището днес е една модерна, многофункционална и добре оборудвана сграда. Към него функционира театрална трупа, която носи името на Парашкев Парашкевов, един човек, който е инициатор на повечето възобновени традиционни празници в Козаревец. Бил е кмет на Козаревец и 15 години отдаден в работата на читалището като негов председател. Тази театрална трупа днес се включи активно в пресъздаването на Бъдни вечери Коледа. Това е трупата, която е родена още преди да се основе читалището, т.е. тя се ражда 2 години преди самата институция и поставя нейното начало. През сцената на Козаревското читалище са минали поколения от едни и същи семейства, които така предават любовта към театъра. Последните 12 години имаме удоволствието и честта наш режисьор да бъде актрисата от Великотърновския театър Стефка Петрова. Съвместно с Културен клуб на пенсионера поддържаме група за народни песни Авлига, чийто ръководител е Аспарух Костов, които ежегодно печелят награди, медали и призови лауреатство от различни национални и международни фестивали. А, добре сте дошли, момчета! Добър вечер, бат Петко! Добър вечер, заповядайте! Добър вечер! Добър вечер! Добър вечер, чушка! Добър вечер, чушката! Добър вечер, Петко! Добър вечер, дошел! Добър вечер! А, заповядайте! Заповядайте! Как си, Петко? Добре, добре съм. Тана си. Сполагайте, бат Петко, че тази вечер не събрал вас. Работа ви чака, момчетата, с вечер. Значи, първо, трябва да си изберете сталиник. Ха? Добър вечер. Добър вечер, Ваня. Трябва да си изберете сталиник. Трябва да наредите къщите. Коя подир, коя къде ще минете. Защото всяка къща трябва да изгоните злите сили и да възвестите благата вест за раждането на нашия Бог. И после трябва да се разберете дареното на вас. Какво ще го правите? Ще го дарите ли някъде? Как ще, що ще, той си го решавате помежду си. А аз сега да ви оставя, а? И да не забравя, да научите и наш найдена. На песните, на нареченията. Ще научим, бат Петко, ще научим. Да ме оставям аз да отида да обиколя. Хайде, бат Петко, лека вечер.
Подготовката на коледарите започва ден или два преди бъдни вечер. Обикновено се случва между Игнаш ден и бъдни вечер. За да коледува едно момче, то обикновено трябва да е навършило вече 17 години, за да влезе в коледарската група, за да стане всъщност мъж, за да може на следващата година вече да се ергенува и да встъпи в брак. А до каква възраст може да бъде коледар? Ограничение няма, стига да е ерген. Обязателно трябва да е ерген, за да коледува. Как се избира станеник? Станеника се избира на обща сбирка на момчетата, които ще коледуват, които са бъдещите коледари. Нали? Станеника е водача на групата. Той трябва да знае от до целия ритуал, целия обряд. Трябва да знае всички песни, трябва да знае всички наричания, да познава много добре селото, хората, къщите, нали, къде трябва да отидат, къде мома има, къде е ерген, защото песните са различни за мома, за ерген и нареченията също така. Да познава даже и добитъка на хората, като влиза, нали, да знае, че този човек е пчелар, или е овчар и първо да запеят, да нарекат, нали, на тези животни, които има човек. Момци, преди да започнем да пеем и да си припомням и нареченията, аз предлагам да изберем кой ще е станеник. Да се направим маршрута, да знаем от коя къща започваме, къде ще приключим. Да се знае в коя къща ще се меси геврекът, да може домакините да го занесат на отец да го освети. Момчета! Иване, ти си с най-голям опит тук сред нас. Миналата година ти не води, ти беше станеник. Хората останаха доволни, къща не изтървахме. Сега аз предлагам момчета пак той да е станеник. Какво ще кажете? Той да е. Благодаря ви, дружина. Благодаря ви. Ами тогава трябва да почнем да запяваме песните, че да може доди да стигнем до байковата къща, наш Нария се е научил. Трябва да знаем и също къде ще оставим даровите. Част от събраното да го дарим предлагам на църквата, да се купи една голяма свещ, се запали на алтарът за здраве на цялото село. Също така трябва да оставим и пари за музиката, за тулума, ергенската сватба. Да, вярно. Хайде сега, дружина. Първата песен. Дайнолу, я станете, брайнолу, отворете. Дайнолу, я станете, брайнолу, отворете. Дайнолу, че ви идат, брайнолу, доблевари. Дайнолу, че ви идат, брайнолу, добри момци. Дайнолу, добри момци, брайнолу, песно пойци. Дайнолу, я станете, брайнолу, отворете. Дайнолу, че ви идат, брайнолу, коледари. Дайнолу, че ви идат, брайнолу, коледари. Браво, момчета! О, Арно вино! Браво, момчета! Добре се справим с първата песен. Моя дядо ми каза за коледарската трупа, че обикалят селото. Аз лично съм ги виждал, когато се идвали вкъщи. Много ми допадна традицията и просто реших, че аз искам да правя това и за напред. Трудно ли беше да научиш песните, благословите, още повече и да си станеник на коледарската дружина? Ами в началото, първата ми година, не беше особено лесно, но имахме доста репетиции и вече с времето, колкото повече къщи минават и толкова повече пъти си изпял песента, казал си наречението, ставаш по-уверен и оттам нататък вече става с лекота. Традициите трябва да се спазват. Основно е вярата в Бог. Нали, според мен трябва да предаваме традицията, трябва да пазим нашата история. Нашето село е християнско село. Ние нямаме други вероисповедания в нашето село и затова искаме този обичай да се запази, искаме да си остане във времето. Големи ли са били семействата в Козаревец в миналото? Да, както в
всяко едно село и град на времето, семействата са били многолюдни, с по много деца, обикновено по децата се съди и за имота на стопанина, колкото повече деца има, повече ниви, за да може да ги изхранва. И не е случайно тук и стана въпрос, нали, нашия герой, че иска да ожени, нали, момчето си, защото той ще влезе у казармата, ама от тази къща трябва да остане да има работна ръка. Демек снахата ще остане да помага, докато го няма, докато отбива войник лъка. Кога започва подготовката за бъдни вечер и кой член от семейството поема ръководната роля? По принцип ръководната роля се поема от най-възрастния член на семейството. Ами тя започва рано сутринта, за да може до вечерта да сме готови. Днес е голям празник. До вечера бъдни вечер. Трябва да стават къщните. И аз съмна се. Добро утро, мали. Пак си ме преварила. Очи затварят ли се, булка? Нали знаеш днеска колко работа имаме? Мале, отрано сме станали. Стояни още в обора, аз хвърлих на пилците и Иван съм събудила за пътя. Добро утро, мале. Добро утро. Айде сега прибава си. Петлите пропяха. Явиш навън какъв студ е, да кажеш на Стоян да се обличете белия кожух, когато отиват за бъдника. Аз съм им нагласила ямурлуците. Като тръгнат, Петя ще ги даде. Добро утро. Ние сме готови вече за път. Иване, айде да тръгваме, че до Бейската хория много път не чак. Там стават най-хубавите мешета. Айде, мама, донеси ямурлуците. Я да помогна и аз, че по-бързо да стане. Голям студ навънка. Ето, да ни измръзнете. Мерси, маме. И да не забравите за коледарските дарове. И Иван, тая година е станеник, да не се изложим. И най-хубавия бъдник да донесете. И не се бой, всичко сме подготвили. Хайде, Иване, хайде да тръгваме, че път не чакаме. Хайде. Хайде на добър път. Какви са задълженията на мъжете на самия бъдни вечер? Ами, едно от основните задължения е на деня сутрината да отидат до най-близката гора, там да си изберат, нали, в коя местност, да отсекат бъдника, да го докарат, нали, в къщата, да извършат... Нали, самите ритуали, тогава с мъжа къде в къщата. Дървото трябва да бъде мешово. Трябва да бъде здраво, сега отсечено, да не е болно дървото и по възможност в тъж част, която се взема, нали, за бъдник, да има и клон, да има чеп в нея. Както и здрав чепа, тъй да бъде здраво и семейството, цялата къща. Добитъка да е здрав. Всички постни ястия за трапезата трябва да бъдат 7, 9 или 12, да са приготвени с любов, всички членове на семейството да вземат участие в този тъй наречен дори ритуал, мога да кажа кулинарен, подготовката на житото, на обредната постна питка, на постните сърми, на постните чушки, на боба. Мале, да вземем да приготвим и питата. Тази година Петя ще я приготви. Добре, булка. Айде, Петя, да сложим всичко. Момай, време е вече. Пък и Лазарова тази година. Да. Нека да се научи. Я да поиграем ни малко с вас тук. Айде сега. Айде сега, пресейко. И хубаво брашно смляхме тази година на Васил Вълковата воденица. Айде така, три пъти го пресей, мамо, да стане хубава питата. И колак трябва да направим.
и геврите за коледарите. Хайде пак на ново. Къде са оревчетата? Имаше и не оревчета. Я ги дай, Пламенчо. Хайде сега. Хайде. Браво. Хайде сега направи кладенче. Не, свежи малко солчица вътре. А, така. Сте спречета, браво. Хайде сега и топла водичка да налием. Хайде започвай да бъркаш. Внимателно. Така. Хубава трябва да стане питата. Коледарския каравай той се замесва с съвсем постно тесто, съвсем обикновено, само сол, топла водичка и брашно. И той е във вид на питка с два края. Украсата му е от чимшир и червен конец задължително. Домашната пита също е от постно тесто, вода, брашно и солчица. Украса прави се една обикновена питка, кръгла, слага се отгоре просфор за украса. Просфора това е символ на всяко семейство в миналото, т.е. са от нашите прабаби и техните баби. Това е символа на всяко едно семейство. Точно така. Хайде, Вита, ще стане. Сега да дам месал, да загъним питката. И на пите магажещи. Хайде сложи я сега и да я сега. Сега така. А сложи я сега до камината. От отдолу. Не, не така. Дай да ти покажа. Ето е нагоре направо и го пак стане. Сега ето и трябва да го разтворите тук и вътре да вкарате двете кончета. Разтворите. Ето нас. Аз го разтворих. Махни твоите пръвчета. Какво е за вас хляба? О, това е нещо много свято, много ценно. Това е нещо велико хляба. Нещо, което не трябва да се разхищава така с лека ръка. Той е символ на дома, на плодородието, на труда на хората. Хляба е нещо свещено. Хляба е тялото на нашия Бог. Като се започне от присяването, замесването на самата пита, на самия хляб, там присъстват много наречения, много на места, много песни се пеят. Зависи, нали, за какъв повод ще бъде замесвано, но това е най-важният елемент от един обред в едно семейство. Хляба. И преди всичко хляба, защото никой не е по-голям от хляба. Хайде сега да видим. Ого, в таса ле! Хайде сега. Ники, я иди вземи от баба Стивка просфора. Хайде сега да го прехлъбим. Хайде сега ти да направим на питата. Хайде отдели сега за колака. Отдели и за питата. Хубаво месиш, добра домакиня ще станеш. Дай моето момиче. Хайде отворим питата. Просфор е на баба ти, от баба й. Стара традиция в нашата къща. За бъдни вечер, дай да го разпочвам. Питата с него да бъде. Да. Ще го опре тук. Хайде сега служи.
Натисни, натисни. Хубаво да се отпечата. Това е Божий знак. Хайде сега, иди я пъхни в печта да се изпече. Мале, да вземем вече да слагаме трапезата. И ако е време стана, мъжете вече ще се дойдат. Добре, Булка. Хайде, Петя. Хайде, момиченце, и вие да помагате на кака си. И айдете да донесете от избата чесъна и меда. В средата се слага питата. Айде сега сложи боба. Сложи и житото. Чушките, сърмите. Ето и ушафа. Слагайте дичица, слагайте чесъна и меда. Ето плодовете, трошията. Тиквата, орехите, лука, пуканките. Нека да бъде богата трапезата. Мамо, защо манчите трябва да са 7, 9 или 12? Има старо поверие, детето ми, което гласи, че всичко, което се слага на трапезата за бъдни вечер, трябва да бъде произведено от земята. Манчите са 7, защото 7 са дните от седмицата. 9, защото майката носи 9 месеца детето си. И 12, защото са 12 месеците от годината. Защо се реди такава богата трапеза на бъдни вечер? За да бъде плодородна годината. За бъдни вечер се приготвят постни ястия. Пълнини чушки, постни, боб, сърмички, трошия, плодове задължително, чесън, мед, жито. Разкажете ни, например, как се правят постните чушки. Чушките трябва да бъдат сухи. Сухи чушки, слага се лук, морковче, ориз, подправки вече, сол, чубрица, чер, пипер. Пълнят се чушките и се слагат в тенджерка да врат на тих огън. Добър вечер! Ушетахте ли, ушетахте ли? Я. Так му нагласихме трапезата и тя ви повика. Дай тук. Ей, докато стигнем до пейската кория, много път минахме и укъсняхме. А ви ушетахте ли си вече? Всичко е готово, синко. Браво, браво. Сега остана. Да запалим бъдника и да видим вечерта как ще премине. Булка, я дай керемидата. Нагласила се ме до огнището. Ники, хайде подай на баба керемидата. Аз първо да запаля свеща на питката. Синко, ти си стопанина на къщата. Заради той ти ще кадиш тази вечер. Добре, мале. Стояни, от моята баба знам, че керамидата се държи с две ръце. Първо се кади бъдника, после се кади иконата, трапезата, стаите, обора, камбара и всичко останало. Вярващи ли са хората в Козаревец? Спазват ли постите? Ходят ли на църква? Съвремието оказва своето влияние върху държанието и поведението на хората. Да, нашата църква събира миряните по празници, но основно по празници. Може би имаме нужда от малко повече вяра, от малко повече обединение и тук е много важно да се намеси църквата. Ние благодарим изключително много на нашия иеромонах Димитрий, който от няколко години държи нашата църква и се грижи. Той присъства на нашите курбани, на всички наши празници. Пости ли се във вашето семейство? Да, пости се, но по-възрастните членове, понеже ние сме много поколения, три поколения сме в една къща, и по-малко, но все пак се пости, за да се запази обичая. Не толкова, колкото е било на времето,
Рано ли започва вечерята на Бъдни вечер? По принцип рано започва, да. Започва с прикадяване, с молитва. Всички трябва да сме край трапезата. Прикадяването обикновено се извършва от най-стария член на семейството. Това е да се прочистят злите духове от всеки дом. Прикадяването започва с прикадяване на бъдника. След това се прикадява трапезата, на която ще се хранят, иконата. Отива се при животните, в дама, в хамбара, ако има обагнати овце, защото сезона е такъв. Прикадяват се младите животни. Вземи, мале. Иване, ела, помогни ми да сложим бъдник. Айде. Деца, гледайте как гори бъдника. Дали му е силен огъня? Ако е силен и голям, годината ще бъде плодородна. А ако се мърви, ще бъде на киша и на глад. А ако излизат искри и пука, ще има сила и здраве в нашия дом. Да прикадим ясията, трапезата. Съберете се, деца. А сега да прикадим и да изгоним злите духове от къщата, от обора, от двора ни. Кой разчупва хляба и има ли значение в какъв ред ще раздаде парчетата? Хляба се разчупва от най-възрастния мъж в семейството и има значение, да, първото парче се слага на иконата, то е за Господ, второто парче се дава на най-възрастния човек в семейството и оттам вече се започва до децата, до най-малките. Какви са вярванията тук в Козареве, свързани с хляба? На хляба винаги се прави път. Хляба винаги се слага първи на трапезата. Трухите на бъдни вечер не се изхвърлят, защото хляба не се гази. Да не се реже хляба, да се чупи, да не падат задължително. Трухи не трябва да има на земята. Всичкото трябва да остава върху масата. Е, деца, да видим какво сте научили по вероучение. Ясенко, кажи, отче наш. Отче наш, който си на небесата, да се свети твоето име. Да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Насъщния ни хляб дай ни днес и опрости нам дълговете ни, както и ние прощаваме на дължниците си. И не ни въвеждай в изкушение, но ни избави от лукавия, защото Твое е царството и силата и славата вовеки. Амин. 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 Синко, вземи и разчупи ти питката. Добре, мале. Първото парче от питката се дава за Бога. Служи го дъжди пред иконата. То е за благоденствие и за берекет в къщата. Второто парче, мале, е за теб. Ти си най-стария член на нашето семейство. Ето и за теб, синко. Да растеш жив, здрав. Заповядай, сине, да пораснеш голям. Ето и за теб, дъще, тая година да си намериш жених. Ето, заповядай, дъще, ти да пораснеш, подиркака се да вървиш и ти добра ученичка да станеш. Хайде, заповядайте на трапезата. Много хубава питка, бе. Кой прави тази питка? Петия месец тази година. Затова е хубава. Ей, то от хубаво жито и то козарявско хубава питка става. Тате, ами защо нашето село се казва Козаревец? Защо ли? Ами има легенда. Вземайте лица, хайде хапвайте. В която се разказва за един баща. Този баща имал двама синове.
устарял, побелял и във светния си час събрал двамата си сина и им разделил имота си. На по-малкия се паднала равнината и стадото с козите. Взимал той дела си и тръгнал в равнината. Когато стигнал по дородните земи покрай спокойната река Янтра, той се установил с козите си на това място. Минало време, минавали пътници покрай него и някои от тях останали и се заселили при него. Заради това, че били покрай кошарата, нарекли нашето село Козаревец. Погледнато отгоре, нашето село прилича на една птица, която лети и гледа към земята. Така е с хората. Те не трябва да забравят корена си, откъде са излезли. Ами, това е моето дете. Легендата за село Козаревец. Хайде, хапвайте сега. Много па. Хубава е питка, да. Хапвайте, деца, че кое време стана? Хайде. Е, аз да отивам да си лягам. Ама, нали знаеш, Булка? Трапезата не се вдига цяла нощ, за да не се вдигне берекета. Една труха да има, на масата да е, да не се пилей по земята. Знае, мале, знае. Айде. Айде. Айде сега. Слагайте децата да се лягат, че тук е дошло време за черк. Айде. Хайде, деца, с скака си да се лягате. И да не забравиш даровите за коледарите, че те са ни скъпи гости. Всичко е нагласено, ти за това не се безпокой. И да нагласиш пара, че наш Иван е стъненик тази година. Нагласил съм, ето е тук. Айде, айде да се лягаме и че айде. Сега ще ходим на църква. Кога ходите на църква? Службата е вечерна, нощна. Започва малко преди 12. В 12 часа свещеника обявява раждането на Христа и започва света литургия. Света божествена литургия, тя е много дълга, около 4 часа отива и чак когато клепи камбаната, разпус черква да стане, да се разотидат хората по къщата, чак тогава тръгват рано-рано сутринта вече коледарите, за да възвестят благата вест. Днес очаквани гости ли са коледарите? Да. Защо? И желани. Ами защото има поверие, че като влезе коледар в къщата и ще ти върви на благородие, на здраве, на хубаво, на късмет. Абсолютно са очаквани гости. Ние се радваме, че всяка година към групата се присъединяват млади момчета. Така онези, които са я напуснали вече, понеже са се задумили, имат своите последователи. Групата е една към днешна дата, но през годините при по-многобройни участници до към 20 момчета, групите се разделят на две, което прави обхода на селото малко по-експедитивен и не пропускат никоя къща. Много ни се радват. Хората плачат от радост, когато ни посрещат. Ние сме желани, чакани гости. Седмици преди да бъде коледуването, хората ни разпитват вече, когато ни срещнат по улиците. Много се вълнуват хората. В миналото колко коледарски дружини е имало в Козаревец и разпределяли ли са махалите? Да, и имало и по няколко коледарски групи, обикновено по махали са се събирали момчетата и на две махали една група правят и те държат тяхния си край, тяхните си улици да обиколят. Обаче се получава и такива неща сега. От тази група едно момче харесва момиче от другия край на селото. Те отиват, за да уважат това момиче, там да коледуват. И където се срещнат по кръстовища две коледарски групи, се надпяват кой по-силно ще запее, кой по-хубава песен ще изкара. Коледарския костюм започва с изключително добре украсен коледарски калпак, който е хубаво да бъде автентичен вълнен калпак, украсен с
пуканки, ямурлук, риза, елек, червен пояс и черни потури, които са характерни за нашия регион, тъмните дрехи. Гегата е много важен атрибут на коледара. Тя е украсена от домакините, в които са посетени, които са посетили коледарите, с краваи, с чемшир, с червен конец, с ушав. Носиите, в които са облечени участниците в филма, от кога датират? Носиите са изключително стари, някои от тях са на повече от 100 години. Тук е място да благодаря на госпожа Дочка Габровска, която е от нейния личен архив, даде носиите за днешния запис. Рано ли се почва да се гражданеят козаревчени? Изключително рано, тъй като близкото разположение на Козаревец до градовете дава тази възможност и поради тази причина не са и запазени много стари автентични носии, но ние се стараем, интерпретирайки обичаи и традиции, да пресъздадем максимално с елементи от бита, от облеклото, вида на българина от онова време. Стани, стани, мине, стани, господине! Стани, стани, мине, стани, господине! Че ти да добри гости, стани, стани, мине, стани, господине! Добри гости, коледари, стани, стани, мине, стани, господине! Че ти нося добър хабер, стани, стани, нине, стани, господине. Добър хабер, коледарски, стани, стани, нине, стани, господине. Кравите се отделили, стани, стани, нине, стани, господине. Пилците се излюпили, стани, стани, нине, стани, господине, челите се нароили, стани, стани, нине, стани, господине, овците се обагнали, стани, стани, нине, стани, господине, стани, стани, нине, стани, господине. Добре дошли, драги гости! Добро утро, домакини! И ви носим блага вест! Светъл празник е настанал! Бог родил се днес! Ой ви, момци коледари! Не сме рано ранили, не сме късно къснили. В късни нощи, полунощи, в ранни зори зазорили. Дори до порти стигнем, на бай стояна на гости. Малко похлопали, много потропали. Ние си мислихме, че някой лош, сърдит, на вид човек, че ще се кара, ще се бие с нас. А той излезе един добър стопанин. Тендари с тая вита бяла погача, дето се я брали и трупали. Вили китили, млади момци с криви шапки и мои хубавици, речете дружина да бъде! Да бъде! Коя го е месила да се носи и подноси, като мрена риба в дълбине, като орел във висине, като сокол в пустиня, като елен в планина, като куковица и зелена гора, като яребица и зелена трева, като палун и с болярски двори. Речете дружина да бъде! Да бъде! Дружина, и сега най-важното, хлябът. То с кравай, сяд пресяд, вид превид, пред Бога печен, на нас е наречен. Колкото зърна има у него, сяд и пресяд, и вид и превид, толкова здраве, щастие и берекет на този дом. Да бъде, дружина! Да бъде! Дружина, в тая къща е родовита, три реки да потекат. Първата с жито за гария, втората с мляко каймаклия и третата с вино бълтлия. Да бъде, дружина! Да бъде! Коледарския кравай се приготвя в дома на станиника, който бъде избран тази година за станиник, в неговия, това е голям чест, в неговия дом, там се приготвя и след това той бива занесен на сутрешната служба, да бъде осветен от свещеника и тогава вече се предава на коледарите. С този осветен кравай се обикалят всички къщи в Козаревец, така чудото влиза във всяка къща и гони злите сили и носи добрата вест в този благ ден. Как приемаш коледуването? Аз проучвам като традиция, правя го с една единствена цел, да раздам благодат в селото, да зарадвам хората, да ги нарека за следващата година, да бъдат живи и здрави, сплотено семейство да бъде и разбира се да дам новината за раждането на нашия Бог. Вярваш ли в магията на думите, в силата на изреченото?
Разбира се, винаги вярвам в това, което казвам. Като съм странник, особено нашите наречения са много силни. Те са много добре съставени, имат голям ефект върху хората, които ги наричаме. Просто по тяхната реакция се лечи, че това, което го казваме, го чувстваме от душа и го казваме с най-добри желания. Абсолютно вярвам в това, което се случва. Затова и нашите коледари имат много богати текстове на наричания, защото ние искаме нашето село и нашите хора да бъдат здрави, щастливи и доволни с берекет в домовете си. Всички песни и наричания ние ги издирихме по спомени от наши съселени тук, които са чували или са бивали през годините коледари. Те пък са ги чували от тяхните дядовци и бащи. От архива на читалището също извадихме много текстове, които са останали през годините записани. Издирихме мелодиите, които си спомня, нали, от старите. И така сформирахме сегашната група. Песните, те са разделени. Имаме песни, нали, когато влизаме, имаме песни, когато излизаме. Песни за мума, нали, за стопанина и така. Дружина, в този дом гледам муми, маме. Я да изпием една песен. Я излезга дробънка на двора, гано ганчицеле, ти байовата, да видиш гано чудо голямо. Гано ганчицеле, ти байовата, чудо голямо от борюнаци. Гано ганчицеле, ти байовата, от борюнаци все коледари. Гано ганчицеле, ти байовата, все коледари скриви кълпаци. Гано ганчицеле, ти байовата, скриви кълпаци с бели навои. Гано ганчицеле, ти байовата, с бели навои, с черни върви. Гано ганчицеле, ти байовата. А сега, нека наречи момите. Росине, я ги наречи. Похвали се, малки моми, ой коледо, мой коледо. Са моми най-хубави, най-хубави, най-гиздави. По-хубави от слънцето, по-гиздави от брата му. Да бъде, дружина! Да бъде! Дружина, гледаме тука и Ергени, маме. Цецо, я го наречи. Похвали се, млад момак. Ой коледо, мой коледо. Че момак най-хубав, най-хубав, най-напет. Да бъде, дружина! Да бъде! Коредите на коледуването, те се губят в давността. Просто коледуването е един, може би, преходен такъв обичай между езическото и християнството. Общото между тях е това, да се изгони злото от къщи, да се запази християнския дух, да може след този празник в семейството да остане благоденствието, обища между хората, да се запази вярата на хората. Важно е да се коледува, защото трябва да бъде занесена веста. Трябва да бъде благовестено на хората, всички заедно общо да изживеят тази радост от раждането на Бога. С какво се даряват коледарите? Коледарите се даряват от домакините с погача, пита, с вино, което домакина иска да похвали и да чуе за него благи думи, с паричка, която после коледарите решават, разбира се, къде да подарят в името на селото. Даряват кравайчета, пуканки, ушав, плодове, вино, сужуци, пастърми, защото вече коледуването е на първия ден след отговяването, след поста за Коледа. Кой каквото има, с такова дарява. Един повече, друг по-малко, но всеки от сърце го дава. Всеки дава и по някоя пара, за да има изобилие в къщата, нали, в която се коледува. И винаги сме вземали решение, тъй сме го чули от стари хора, събраното, нали, какво да се направи после.
парите се даряват, взема се решение, нали, на групата, на читалището, на църква, за някакви мероприятия общоселски, нали, се отделят пари. Той, което е за храна, се раздава на бедни, на самите коледари, правят си на хубава сбирка след това, нали, да се почерпят. За здраве на всички, защото то е дарено за здраве и за берекет, и за здраве и берекет отива. Откупували са музика, много е важно да се каже, че те обязателно за някой празник коледарите са плащали музиката за общоселското мероприятие. Е, момчета, я опитайте от тази годишното видео, да се постъпите малко и да си кажете мнението. Хубаво вино. Е, хубаво е виното. Това вино е от лозето от Каля Онгела. Наистина много добро вино. Дали ще стане за сватба? А? Идеално и за сватби. Меко вино. Да видим сега най-младия от нашата дължина, какво ще каже за него? Наистина е меко виното. Благодаря, момчета, за хубавите думи. Я сега, дайте на коледарите даровите. Хайде, деца. Тези хубави моми сега ще ни дадат. Да. Видим с какво. Чува е кравайте, да? Кое са кравайте? Да сте живи и здрави! Таз къща му ми тихо и кравай направили. Благодаря. Благодаря ти. Благодаря. Хайде, деца. Дружина, кой зарадва коледарци? Него Господ да зарадва! Амин! Амин! Е, момчета, за хубавите думи и за хубавите наричания, ето ви една жълтица, да не кажете, че е стопанина изтиснат. Защо е важно да се изпълнява този обичай коледуване? За да не забравят младите, корените ни, да не забравят традициите. Смея да твърдя, че от скоро време интересът е много голям в младите хора в село Козарец, понеже с всяка година привличаме все нови и нови младежи да участват с нас, да коледуват. Като навидят веднъж в къщата си, съответно и те искат за другата година да идват с нас. Много им е приятно и така с всяка година се увеличава нашия брой. Хайде, дружина! Хайде, че дълъг път ни чака! Да се роди дето рао, ходи! Ние ще излезем, Господ да влезе! Да се роди дето рао, ходи! Ние ще излезем, Господ да влезе! Да се роди дето рао, ходи! Ние ще излезем, Господ да влезе! Дай ноло я станете, брай ноло отворете. Дай ноло я станете, брай ноло отворете. Дай ноло че вида, брай ноло коледари. Дай ноло че вида, брай ноло добри момци. Дай ноло добри момци, брай ноло песно пойци. Дай ноло я станете, брай ноло отворете. Дай ноло че вида, брай ноло коледари. Дай ноло че вида, брай ноло коледари. Довиждане, до година пак да ни дойдете на гости. Ще додим, ще додим. Айде сега, пригорете се вкъщи. Ето така празнуват Коледа в Козаревец. Следващия брой на фолклорна трапеза очаквайте другата седмица, която се пада последна за декември и за тази 2020 година. Тогава ще ви предложим рецепти за ястия, подходящи за новогодишната трапеза. За днес от мен и екипът на фолклорна трапеза, довиждане, приятели!